420 успешно завършили студенти и успешно реализирали се в сферата професионалисти, знания и опит от световната практика, безценни контакти и познанства. А ето как започна всичко. Имах шанса да се озова 92-а година в Париж на една специализация, която включваше запознаване с цялата система на френското книгоиздаване, която е с изключителни традиции, изключително развита. Те имат много мощна професионална организация на книгоиздателите, музей на книгоиздаването, архив на книгоиздаването. Срещнахме се с някои от най-големите издателства, Галимар, Сьой, Минюи. И там се оказа, че към тяхната книгоиздателска асоциация също така има и много утвърдена школа по книгоиздаване. И тогава най-напред, през 1993 година, предложих на тогавашната катедра печат, радио и телевизия. Един, тогава го наричахме спецкурс. Курс по книгоиздаване, който беше прият с много охотно и беше въведен в специално журналистика печат. И от тук нататък вече витаеше във въздуха идеята всичко това да премина в цяла специалност. Искането за откриването на специалност книгоиздаване беше внесено в Министерството от ректора професор Иван Лалов. Следващия месец той беше назначен за служебен министър на образованието и подписа разрешението за създаването на специалността. Това е една специалност за книгите, не специалност за библиотеките. Тук припомням една мисъл на Борхес, че представям си рая като библиотека. Да, наистина раят са книгите, но ние сме свързали нашия живот и нашата работа с направата на книги, с създаването на добри книги. Едни професионални, вдъхновяващи образци на това, смея да кажа, изкуство. Затова специалността и нейния учебен план на практика включва всички етапи, процеси, цялата творческа енергия, свързана с създаването на професионални и вдъхновяващи книги. И мисля, че студентите го усещат от първи курс. Имах много забележителни преподаватели. Марко Семов ми преподаваше народопсихология. Неговите лекции бяха изключително интересни, много посещавани, защото ние първите две години учехме всички предмети, които учех целия факултет, нали, журналистика и връзка с обществеността. И тези лекции бяха един от най-посещаваните и най-интересните, не само за мен. Георги Лозанов също ми е бил много интересен като преподавател. Хората, практици от бранша, научихме много, много неща. Посещавахме печатници от най-старата печатница Димитър Благоев, където ни показвали буквално металните букви, които словослагателите са правили на страници от книги, до дигитални печатници. Най-интересното в специалността е, че всъщност учим много различни предмети. Не учим неща свързани само с книгата. Имаше много интересни предмети през тези 4 години. Това, което ми е привлякло вниманието, определено беше графичния дизайн, фотографията, редактирането, история на журналистиката. Просто са наистина много разностранни и могат да те насочат и в други сфери, освен тази. От разговорите с много кандидати, които учат книгоиздаване в различни профили, съм останал впечатление, че поне в базовата форма, в бакалавърската форма се акцентува както върху дигиталната работа, предпечатна подготовка и дизайн, така и върху редакционната работа и в някаква степен върху маркетинговата работа. Тоест, засичам, че има една така
един по-широк план на запознаване, както с историята на книгоиздаването, така и може би с съвременното състояние. Стремежът винаги на катедрата, която се занимава с обучението по книгоиздаване, е бил този. Да предлага програми, които са релевантни на издателския бизнес, на процесите, които текат в реалността около нас. И сега напоследък включването в плановете на тези майсторски класове, които дадоха на факултета и на нашите випускници тези блестящи учебни книги, е всъщност един от моделите на развитието на специалността, доближаването до реалните условия на издателския бизнес. Мисля, че тези практически занятия, които имаме, са ни много полезни. Специално книгата беше едно цяло преживяване, защото я правихме два семестъра, работихме усилено върху нея, работихме като екип и наистина преминахме през всички процеси, които минава една истинска книга. Запознахме се с всичко, което би било така наистина в реалния живот. Накрая държахме книгата в ръцете си, беше наистина страхотно. С писанието беше също така, там имахме дори малко повече свобода. Работихме почти изцяло сами, създадахме един истински екип и смятам, че накрая наистина се получи много хубаво. Дори този филм, който в момента снимаме, е продукт на нашата специалност и в крайна сметка след тези 4 години наистина ще може да покажем какво сме сътворили тук. Спомените ми са като на всеки студент, винаги е имало време и за забавление, за дискотеки, барове, кина, развлечения от всякакъв тип. Ние бяхме много малка група всъщност, може би 10-12 човека беше, или толкова поне завършихме накрая. Като част от тях останаха в професията и станаха редактори, преводачи, доста добри. Имаме дори автор, много успешен. По памет мога да кажа, че ако при нас работят някъде към 8-9 служители, които са завършили книгоиздаване в различни градове, поне още толкова съм виждал, които са вече в други издателства, които са минали през нас на стаж по книжарници и вече ги виждам в редакционните отдели, виждам ги нали, в предпечата, което е много добре. Това означава, че младите хора, които избират да учат книгоиздаване, имат много силна мотивация да работят точно това. И мисля, че не бъркат, защото книгоиздаването е един модерен бизнес. Моя втори стаж беше в издателство Труд. Първият беше в издателство Дамян Яков, после беше в издателство Труд и аз от издателство Труд всъщност тръгна моя професионален път, останах после да работя там и с времето продължих в същия бранш. Така че стажовете са нещо, което изобщо не трябва да бъде пренебрегвано. Ако мога да се обърна към студентите по някакъв начин, това бих им казала. Възползвайте се от тези стажове, възползвайте се от опита на хората, при които стажувате, използвайте ги в най-добрия смисъл на думата за опит, за знания. Ако щете, дори за връзки и за контакти. Специалността, накратко, описана е това. Любов към книгите и отговорност към тяхното качествено и вдъхновяващо създаване, превръщането им в обект, от идея в обект, на вдъхновение, на четене, на връщане многократно към нея. Всяка книга става част от нас и ние сме част от прочетените книги. Има доста книги, които биха могли да опишат специалността, именно защото е точно книгоиздаване. Но в момента се сещам за Крадеца на книги на Марк Дюсак. Книгите са едно съкровище, това, което са и за нас. Те не са просто развлечение, не са просто приятно четиво след обед, а всъщност нещо много стойностно, което дори ние бихме създали. Вратите на факултета са изпратили стотици студенти и ще са винаги отворени за нови и мотивирани бъдещи колеги, които смело да се впуснат във вълнуващото приключение, наречено специалност книгоиздаване.